Ами, интересна е историята. Бях програмист, не знам, 4-5-6 години. На третата година, откакто се занимах с програмиране, си дадох да си работя фрилансър вкъщи. Това не беше в пандемията, не беше толкова популярна работата от вкъщи. И аз работих 3-4 месеца от вкъщи. Супер досадно, супер неудобно. Вкъщи не знаеш реално кога работиш, кога си почиваш. Може да работиш реално когато си искаш наистина, което е някакво предимство, само че така малко си разводняваш работното време и става така, че станеш по-късно, поработиш малко 2 часа, починеш си 2 часа, поработиш още 3 часа, стои с налага пък вечерта да работиш 8-9, нали нямаш проблем, защото е от вкъщи, там ти е работното място и някакси е лесно, ама в същото време е доста неорганизирано. Едно момче от моя клас от гимназията, което също работеше от вкъщи и им даде идеята, да си наемем офис някъде в кварталите, аз защото живея по кварталите на Варна, той също идеята беше да си наемем офис в някой от кварталите. И решихме, че ще си наемем офис. Той ми предложи, искаш този офис да го направим реално да го обявим като споделен офис, ще му направим Facebook страница, може някакъв базов сайт и ние ще го ползваме като офис, пък ако някой иска да идва да наема, да работи при нас, ще ни плаща някакви пари, с които ще покриваме найема. Към хубаво, добре, няма проблем. Даже предпочитам така, запознаваш с хора, готино е, интересно е, нови хора, може да срещнеш и така. И даже той измисли Иличо, той измисли името, реално, Switch. И тръгнахме да търсим офис, търсихме месец-два, обаче нямаше нещо подходящо, ние търсихме нещо малко, обаче в същото време хем да има достатъчно пространство на нас, хем да има пространство и за още 4-5 човека, нали, около все пак. Идеята ни е да е споделен офис. Търсихме и не успяхме да намерим нещо подходящо. Брокерката ни търсеше офис в продължение на 2 месеца, огледахме разни помещения, нищо не ни харесваше, нищо не ни допадаше. Аз все повече и повече се навивах за идеята да е споделен офис, по-скоро не е просто офис за нас. Аз, докато той не ми предложи, аз нямах представа какво е споделен офис. И буквално той ми предложи началото на ноември, или може би да кажем беше средата на септември 2018. Ние търсихме офис през брокерката в кварталите на Варна, не намерихме нищо за месец и половина и по едно време това момче се отказа. И каза, аз няма смисъл, то няма хубави офиси, нека да не търсим, ще си работим от къщи. Обаче аз вече се бях навил и много ми харесваше идеята за спалени офиси, четях навсякъде в интернет на запад модела, какъв е в София, какво правят, как го правят, се бях навил. Тогава един брокерката ми се обади и каза, има много хубаво помещение, обаче е на центъра. И сега то хубаво е на центъра, ние търсим кварталите, добре. И аз си казах, аз първо търсим кварталите, второ съм сам, не ми се започва бизнес сам и едва ли ще го взема, може да дойда да го видя, защото тя наистина беше много въодушевена, много е било харесала офиса, много бил подходящ за нас. Така. Отидох да го видя, беше, помня, петък след обяда, отидох, видях офиса, перфектен беше. Наистина беше изключително подходящ като за начало, достатъчно, не прекалено малък, не прекалено голям. Найма беше много хубав и удобен, по самото помещение ставаше за споделен офис, представях си го аз как ще изглежда, защо, какво е, къде ще събирате. Обаче проблема беше, че бях сам. В същото време този офис за тая цена на наем, която ни даваха, беше супер. И този офис все още не беше освободен от предишните наематели, не беше обявен абсолютно никъде. Просто нашата брокерка се познаваше с собствениците. Чидохме, видяхме го, говорихме с собствениците, няма да го пускаме никъде следващите няколко дена, но ако до сряда най-късно не дадете капара, нали, за офиса, обявяваме го и вече може би най-вероятно ще дигнем цената, няма да е тази. Сега малко не притискаха наистина. Това си е номер, но пък цената така или иначе на пазара спрямо останалите помещения беше супер. Реших, че трябва или да действам много бързо, или да се откажа. Изобщо да правя споделен офис. И помня петък вечерта го бяхме гледали. Аз веднага след като го гледахме, почнах да мисля за мои познати, които биха се включили в подобен тип бизнес. И аз нямах наистина много познати, които хем да могат да работят от къщи, хем да имат някакви заделени финанси за инвестиране и хем да им е интересно и да искат да се занимават с такова нещо. Буквално наистина тогава нямах познат кой да работи от къщи. Тогава не беше модерно, 2018 края, 2019 началото. Не се сетих за мой познат, но пък се сетих, че като аз нямам познат, може би някой мой познат ще има такъв човек, който би се съгласил и почнах да звъня. И звънах на един, втори, трети, четвърти, им казвам, кажете ми някой баш човек, някой познат, който би се... Нали всички казват, нямам и звънах на Стефан. Той ми даде номера на Христомир, който е бил повече време покрай Switch и покрай нашата общност, знае кой е Христомир, Ричи. Стефан ми даде номера му, ние не се познавахме изобщо, звъннах му и му казах, Стефан ми даде твой номер, Ричи ми казва, Стефан ми каза какво става въпрос, ако искаш
утре може да се видим някъде. Аз започвам работа 11, нещо такова ми каза. Искаш може да се видим преди работа. Викам, добре, че трябва понеделника да съм взел решение. Аз видяхме с него 2 часа, обясних му всичко. Говорихме си 2 часа, обяснихме всичко, нахвърляхме някакви много базови цифри. Един разговор наскоро в един подкаст беше снимал. Беше го споделил това с колко бързо сме си нахвърляли цифри, които се излязоха горе-долу точно за първоначална инвестиция. И много хора отдолу беше го качил в TikTok и стана малко вайрал и много хора бяха написали отдолу. Това не е вярно, това не е вярно. Да, това с бизнес, тие започват на бизнес и изготвяне на бизнес план на салфетка. Тези истории са вече прекалено много разказвани, голямо клише. Да, ама така стана, реално. Това, което той разказва е вярно. Говорихме го, той се съгласи, вика, добре, дай да видя помещението. На следващия ден в неделя видяхме помещението. В понеделник, той тогава работеше в един ресторант тук във Варна като менеджер, беше си подал молбата за напускане предизвестието в понеделник и във вторник, всъщност сряда, както и каквото беше изискването на наемодателите тогава, на хазяите, дадохме капарото, депозита, 2 месеца предплатихме наем и купихме цялото оборудване, което беше там, което беше доста подходящо за споделен офис. Така че сме изсипахме една бърза първоначална инвестиция от може би почти 5 цифрена сума. Ние почти не се познахме. Да ни кажа, направо не се познахме. Познахме се от няколко дни, да направихме си фирма, никой не беше правил от нас такова нещо до сега. Никой не беше отварял фирма, никой не беше се занимавал с бизнес, абсолютно и двамата бяхме. И взехме помещението, поправихме го, ремонтирахме го, беше около 110 квадрата помещение. Сега в момента свича на около декар двата обекта общо, плюс новия, който ще отвори в Възраждане, който още около декар. 5 години по-късно на доста повече квадрати от тогава. Тогава почнахме с офис от около 110 квадрата. Разходите сега ми се струват смешни, които плащах на месец тогава, но тогава за нас бяха нещо вау. И предвид, че първия месец и половина-два ние седяхме на почти празно помещение, имахме една клиент. Това ни беше, може би, единствен клиент. Христомир имаш много връзки във Варна, всъщност. Имаш доста връзки във Варна тогава и благодаря на него. Негови познати идваха и те имаха пък някакви бизнес начинания, наемаха зали, ползваха офиса за някакви неща, нали? Тълпахме горе-долу. Изкарвахме някой друг лев, но първите месеци бяха изцяло от джоба си вадехме повечето пари за разходите, които плащахме. Малко по малко се засили, нали, разбрахме, че всъщност трябва да правим маркетинг, направихме си някакъв сайт, не беше нищо, но беше една лендинг страница. Имахме Фейсбук, направихме си, нали, почнахме да поразвиваме малко Фейсбук страницата, почнахме да правим някакви събития, помня, правихме Paint Online, правихме настолни игри всяка събота и така малко по малко почнаха да идват някакви хора в помещението, да почнаха да разберат хората малко какво е споделен офис, но много базово. Тогава във Варна въобще самия модел на споделените офиси беше супер непознат, той сега не е толкова, нали, нашумял и популярен, но тогава пък преди 5 години беше нещо страшно. Нали, почти никой не знаеш какво е това и най-често идваха чужденци, защото идваха от западни държави, където този модел вече беше утвърден. Ние много разчитахме също на тях и летата беше сравнително добре. Тези събития също много помагаха, хората наемаха залите ни под наем, което също доста помагаше. Малко обаче почнаха да се събират хора, които да идват все по-често и по-често, почнаха да снимат месечни пакети при нас. И тогава имахме всъщност доста клиенти, които все още 5 години по-късно ние сме приятели с тях. Голяма част от тях вече не са наши клиенти, но ние все още сме приятели с тях, което е супер готино. И тогава се образува малко някаква общност около това споделен офис. И това ми на начало, честно казвам, аз не бях достатъчно ангажиран. Христомир беше доста по-ангажиран първата половина година. С този бизнес аз си програмирах отделно, имах си, нали, работата, имах нужда да отделям време за тая работа да програмирам, докато той беше много по-отдален на това. Впоследствие пък се обърнаха малко нещата. Аз вече след 6-тия месец, когато почнахме да изкарваме нещо от този бизнес, взе да ми харесва много. Форми се тая общност, почнахме да комуникираме с най-различни хора, които се занимаваха с бизнес, с някакви иновативни неща, с предприемачество. Това по някакъв начин много ме възпали, мотивира ме да се занимавам изключително активно с Switch и след първите 6 месеца наистина реално почнах да се занимавам активно. Почнах да се занимавам по-активно, дори малко се вманечих. Организирахме всякакви събития, почнахме да правим разни курсове, имахме курс по програмиране, където намерихме лектори, почнах да правя някакви организационни дейности, които никога не бях правил до сега. Организирах разни безплатни конференции, поправихме сайта, добавихме допълнителни страници, форми за записвания. Почнах да се интересувам от маркетинг, да гледам разни курсове, социални мрежи. Въобще тогава не бях правил нищо от тези неща. Просто единственото, което бях правил, бях програмирал. И почнах да се интересувам от тези неща. Ми бяха изключително интересни. Вложил съм десетки хиляди часове, може би, в работа по Switch, като голяма част от времето аз просто не знаех какво правя и се учих. Гледах курсове за маркетинг, гледах курсове за развиване на социални мрежи, гледах курсове за бизнес, за менажиране на поделени пространства, тъй като не са точно курсове, но има вече някакво съдържание в YouTube.
следните няколко години. Чета, много интересувам се, просто ми стана супер интересно като бизнес. С времето самия Coworking Space продължаваше да расте, до общност, да се запознавам с нови хора. От тези хора също съм учил изключително много и съм им изключително благодарен. Така че това е супер големия плюс, да си част от общността, с която се е сформира около споделените офиси, защото се запознаваш с най-различни хора, с най-различни професии, които са готови да ти помагат, да ти дават съвети, насоки. И дойде пандемията. И малко преди пандемията, честно казвам, с Рич вече беше минала година и малко, откакто отворихме Switch и нещата вървяха горе-долу, но той реши, че има нужда да се занимава с други проекти. Това малко го остави на заден план, имаш нужда естествено от по-сериозни приходи, тъй като това не вадише за първата година. Нещо сериозно, все пак това не е услуга, която да не изисква никакъв разход на месец и всички изкарани пари да могат да си ги заделяме за заплати и за дивиденд. Това е бизнес, който си има разходи, така че изкараните пари се влагат и остатъка, нали, евентуално изкарахме някакви къси пари, но те изобщо не бяха достатъчни, аз си програмирах все още. Аз програмирах горе-долу до третата година, след като отворихме Switch. Нали, той имаше нужда от финанси, така че се разделихме с него, аз останах да се развивам Switch. Нали, той се продаде дяловете на една негова приятелка, когато се опита, нали, по някакъв начин да влезе в цялото нещо, но нямаше това желание, нали, което имах аз. Нали, бързо се разделихме с нея, аз си откупих дяла. Продължих да си го развивам сам, дойде пандемията след това. Пандемията отвори голям пазар за споделените офиси. Доста фирми видяха, че могат да си пуснат служителите home office. Home office стана нещо изключително модерно. И фирмите видяха, че всъщност това да държат офиси, където хората идват от време на време, те не могат да ги задължат вече заради пандемията. Така се получи, че много трудно става да задължиш служител да отиде. Се върне да работи в офис изцяло 5 дни в седмица. Споделените офиси станаха доста търсени. Така пандемията отвори пазар за споделените офиси, за този тип бизнес, който реално на мен помогна доста. Мина първата вълна и първия локдаун, който беше най-сериозния. След това дойде лятото и лятото всъщност този офис, първия ни офис от тези квадрата, беше фул. Всъщност беше наистина пълен. Аз изкарвах сравнително прилични пари, не толкова колкото изкарвах от програмирането, но все пак. И реших, че този офис, след като отяснява, връщах клиенти, време е да видя какво мога да направя, за да разширя бизнеса. Но при физическите бизнеси е малко по-различно. Там инвестицията, основната инвестиция отива за помещението, да се преведе в вид, да се оборудва. Процесът е малко по-сложен. Малко преди да удари втория локдаун, зимата на 2020, се освободиха този първи офис. Преместиха абсолютно всичко в офис, който беше горе-долу 2 пъти по-голям. Горе-долу бяхме готови с ремонта, точно когато освободиха много падна локдауна. И сега вече имах доста по-голям площ, с която да оперирам. Отново обаче приходите не бяха нищо особено. Плюс това, че имаше и локдаун доста време, но въпреки това лятото беше силно. Първото лято. Бях доволен, дори почнах да търся много да се разширявам. Малко е сложен този процес. Всъщност аз теглих кредит, за да поема всичките разходи. Теглих кредит на физическо лице, за да поема всички разходи по разширяването първия път. И сега за втория път ставаше малко по-сложно. И реших, че първото лято ще избързам прекалено много, ако отново реша да сменя офиса, тъй като има и доста работа по това да се преместиш от едно място на друго. Има си и доста инвестиция. Затова изчаках още една година и така иначе имаше още един локдаун. След това дойде реално войната в Украйна и пандемията магически изчез. Дойдоха украинци насам, то ни донесе доста клиенти. Пролетта ние вече връщахме отново клиенти, нямахме място и реших, че трябва да търся начин да се разширява. Намерих това помещение, което сме в момента на Отец Паиси, където ни е студиото. 350 квадрата помещение, почти отново двойно по-голям начин, смисъл да затварям офиса, в който сме в момента. Това реших, че е добре да отворя 2 локации. Но за да отворя 2 локации, ми трябва човек, който да им помага. Ми трябва свеж капитал. Свързах с няколко човека, мои познати, които биха имали интерес, но никой не трябваше някой да е ангажиран с единия офис. Наистина да е ангажиран, да е вътре. А самия бизнес не е просто да инвестира пари. И така стигнахме до Стефан, който всъщност първоначално ме свърза с Ричи. Той каза, да, имам някакви заделени пари, бих влязал, бизнесът върви добре за сега, харесва ми идеята, ще вляза и ще помагам. И ще участвам в бизнеса, както и ще откупя дяла. Като неговият, нали, той капитал, свежия капитал да се налее като инвестиция в бизнеса, отново ми се наложи да вкарам и мои пари, естествено, с неговите и моите средства успяхме да отворим втора локация. Ние все още не изкарвахме достатъчно пари в бизнеса. Вече в 2 локации се получи доста по-различно от към финансова гледна точка и вече след като аз налях личен капитал, взехме това помещение, което сме в момента на Отец Паиси. Започнаха едни ремонти лятото. През това време Сливница се пръскаше, другия ни офис, който запазихме, се пръскаше по шиловите. И в края на лятото бяхме готови с ремонт на Отец Паиси. И честно казвам, започнахме доста ударно. Първо аз напуснах работата си, която работех тогава като програмист. От тогава не съм работил като програмист. Последните 2 години. Всъщност започнахме, тук вече имахме площ и поле за изява и общо имахме около 500-600 квадрата офиси във Варна, 2 локации и имахме поле за изява. Започнахме да организираме събития, както
голяма част от вас, които ни следят, са част от нашата общност, знаят, че са идвали при нас на събития. Тук на Отец Паисий имаме голяма площ и голямо пространство на организиране на събития. Това реално промени общността на Switch. Тя стана 3 пъти по-голяма за много кратък период от време, просто поради възможността да организираме събития, по-голямото пространство, повечето клиенти. Хората им харесва идеята, идват редовно, дали ще е на събитие, дали ще е да поработят, да не имат залите. Това доста ни помогна за брандинга. Честно казвам, ние работихме изключително много. Не, че сега не се налага да работим много, но пред една година, в която отворихме Отец Паисий, ние се спуквахме. Организирахме по 2-3 събития на седмица. Нали, някои от тези събития беше от хора, които само не имаха залите, но въпреки това, просто да не имат залите, ние имаме доста работа по цялото събитие. Задвижихме и социалните мрежи, рекламата, маркетинга, въобще всичко. Ще имаше доста работа. Сега продължава да има доста работа, продължаваме да се развиваме, сменихме офиса на Сливница с по-голям, този на булевард Владислав Варненчик. Там пък е тотално друга концепцията. Може да влезете на сайта ни и ще видите повече. Сега в партньорство с Колински Инвест. Искаме да отворим локация в Възраждане, където пък кварталите на Варна имат нужда от споделен офис. Ще има много преимущество спрямо офисите на центъра и ще ни позволи да вдигнем бизнеса ни на още едно ниво. Ще ни даде площ, където може да организираме тотално различни видове събития. Отново ще има open space помещение, ще има голяма офисна част, където може да снимате частни офиси, голяма зала за събития, зала за обучение с добър мащаб от 60-70 квадрата, стая за отдих, чилрум. Развиваме се, но общо взето това е историята как всъщност преди 5 години започна Switch. А защо споделен офис? Защото имах желанието просто да се запознавам с нови хора, които се занимават с интересни неща, предприемчиви, интелигентни. Споделените офиси са перфектното място за това. Ако това ви е целта, това е перфект. Трябва да кажа, че ако това ми беше целта първоначално, заради която отворихме споделен офис, преизпълнил съм я по 10, дори по 100. Това е историята, как и защо създадохме Switch и като цяло защо избрахме споделен офис за първи бизнес.